Момчетата съм, мога да ги поздравя за мъжката игра и за начина, в който се представиха. Изключително съм доволен от тях и се чедаваха всичко, което можаха днес. Така верия на затрудниха доста, така мога да кажа, че мога да ги поздравя и тях за мъжката игра и тяхното раздаване. Идеята се, че стана една битка, за първи път стана битка, нямаше, кой знае, беше битка на терена. Битка за всяка топка, за всяко нещо и се получи такъв оспорван добой с малко положение, но в крайна сметка владеехме повече топката. Така мога да твърдя, че имахме повече, по-малко по-големи шанси от тях да малко повече застрашахме тяхната врата и успяхме да извоюваме, да спечелим поредните три точки. За да може спокойно да се отделим от нашата цел, която е целта оставането в групата и да може да си запазим шансовете следващия сезон, да имаме достатъчно точки и да сме спокойни за нашето съществуване в Б група. Аз мисля, че всичко, какво е било, що е било, да се остави, че има се неща, някакво да ги коментирам в момента. Мобилизация, мисля, че те винаги са били мобилизирани до крайен предел всеки матч. Мисля, че миналата година така доста матчове имахме, които също бяха тежки, къде се борехме с едно, с друго. И тая година продължаваме същия матч. Аз мисля, че е имало лек матч от началото на сезона. Виждате, че нивото се е дигнало на Б група. Има доста мои треньори, които развиват отборите, работим са и виждате, че нещата се развиват на трените. Всеки излиза и иска с работа, само с работа. Нещата са, могат да развиваме тези млади момчета, за да върви, пак го казвам, българския футбол. Защото без работа, само на приказка не става. Трябва да се работи и тези момчета, пак ви казвам, всичките момчета, които са в Б група, абсолютно, за цялата Б група говоря, всички играят с любов към футбола. Това е. Някъде има някой отбори с големи бюджети и ги знаете, оттам нататък всичко е тежко е положението и всички играят с любов към футбола, за да могат да се развият и да стигнат едно следващо ниво, което е група, където всички се надяват да стигнат, за да продължат тяхното развитие. Някои са били в А група, изпаднали са, но мисля, че при нас имаме доста момчета, които заслужават да играят в А група. Вече имаме и младежки национал, днеска краси, вкара гол, поведния гол, което е усилието на целия отбор. Мисля, че всички момчета се раздадаха, но не на 100, на 200%, за да спечелим този добой и успяхме. Но това е футбол. Футбол е една игра, която има и такива матчи, когато не противникът се предоставя много добре и трябва да се бориш, за да по всякакъв начин да спечелиш до боя. Имаше две декларации в медиите, където и твоето име беше намесено. Някакъв коментар по темата? Някакво да коментирам. Имат си хората, има си кой си пуска декларациите, ги пускат, там нататък си решават какво да правят. Единственото нещо е, че искам да го коментира. Там където съм дал съм какво трябва, направил съм нещата, не искам въобще нито да ги... С каквото и да кажеш, създам напрежение, да, което аз съм човек, спокоен човек и неща е да някой път да казвам някой работа и ги правя с умишлено. Че хората ме познават, надявам се и тук да ме опознаят, да разберат, що за човек съм. Човек, който се опитва винаги да помага. Да помагам. Това е. Може който ме познава много добре, ме знаят какво за човек съм. Та нататък някакво да коментирам всички други работи. Кое, що е, има си. Пак ще се повторя. Няма смисъл просто. Нито искам, мисля, че и така доста хора ме знаят. И в България, и в Англия, и може да се пита и за... Може да ги попитате.
се обадите да видите за какво става въпрос. Който наистина ме познава. Значи, преди да питате някой за мен, трябва да питате дали наистина ме познава. Що се нещо? Ма така е. Ма точно така е. Всичко останало е създаване излишно напрежение. С напрежение аз съм минал доста работи през футболната си кариера. Така че и съм минал, и съм се борил, къде съм успявал се броя, къде не, но всичко ясно. Винаги съм казал, всяка ситуация трябва да се извлече положителното нещо. Не да се мисли за отрицателните работи. Защото ако се мисли само човек за отрицателните работи, живота ще му е твърде кратък.